За да улесни избора на цвят, Baumit подготви малка и практична колекция от цветове Taste of Life. Тя съдържа ексклузивна селекция от най-предпочитаните и най-популярните цветове от каталога Life. В нея ще намерите и изключително ярки цветове, 10 мозаични комбинации и всички структури на мазилките. 20 комбинации от цветове, заимствани от най-новите тенденции или вечните класики, ще направят избора ви по-лесен и ще ви помогнат да усетите вкуса на живота. Комбинациите ще ви вдъхновят да изберете правилните цветове за вашия дом. Новият мострен каталог Taste of Life е практичен и лесен за използване от всеки. Опитайте вкуса на новите Life цветове с новия мострен каталог. Твоят дом, твоите цветове, твоят живот. Baumit. Идеи с бъдеще.